Добър ден, благодаря ви, че сте тук. Обявили сме днес това като брифинг. Последния въпрос. Пет пъти предупредихме, че моделът Борисов в момента се окупава. Пет пъти подадохме ръка на новите политически субекти в Народното събрание. Има такъв народ, Изправи се, мутри вън и Демократична България за разграждането на този модел и те пет пъти я отхвърлиха, тази подадена ръка. Но точно с едно действие, за един ден, бетонираха Борисов в най-стратегическия за икономиката, за националната сигурност и за геополитиката сектор – енергетиката. Да припомня с няколко изречения какво се случи. Внесохме мораториум на сделки и смяна на бордове на отиващото си правителство до избор на ново. Тези нови политически субекти, които искаха промяна на статуквото, отхвърлиха предложението ни за мораториум. След като разбраха гафа си, започнаха да се обясняват с някакви процедурни хватки. А сега искат да го внасят в парламента. Ако перефразирам една поговорка, ще кажа: късно е, колеги, за китка, защото ето какво се случи за един ден. Спешно, на извънредни заседания, се излъчиха новите бордове на енергийните дружества. Проведоха се общи събрания. Събраха се десетки необходими документи. Произнесе се министъра на енергетиката и всичко това е внесено в агенцията по вписвания за 24 часа. Нещо, което обикновено отнема седмици. Това са промени в Български енергиен холдинг, АЕЦ Козлодуй, Минпроект. Моля, колегите ще ви предоставят протоколите и решенията, с които се здобихме, както и заявленията за вписване в агенцията по вписвания. Борисов се бетонира в енергетиката за 5 години напред. Такива са договорите на новите бордове. Предоставяме на вашето внимание справка от търговския регистър за свързаност на лицата, на новоизбраните лица. Вие можете да потърсите кой е. За нас остава един въпрос. Защо уж новите политически субекти в парламента, които искаха да съборим статуквото, Има такъв народ, Изправи се, мутри вън и Демократична България, обслужиха зад кулисието, вместо да се борим с него? Очаквайте утре и нови факти и документи по тази тема. Благодаря ви.